Винаги това да премислям нещата ми е пречило адски много в живота и съм се опитвал всячески да го премахна като част от характера си. Но не осъзнавах, че това нещо всъщност първо, че не може да се премахне, второ, че няма и нужда. Просто защото не всяка негативна черта на характера не може да бъде използвана в наша полза, нали? Чувал си за израза "превърни слабите си черти в силни". Да спреш да премисляш нещата е първо нещо, което трудно може да стане за един човек, който е роден като овъртинкър. Второ, няма смисъл от това нещо. Според мен, това да можеш да мислиш е дар, който много хора не осъзнават колко е важен. Да можеш да мислиш, особено в днешно време, когато повечето хора не могат да задържат вниманието си повече от 30 секунди, то това ви дава едно сериозно предимство. Бог ти е дал това нещо с причина и ти не трябва да го махаш, ами трябва да се възползваш от него по някакъв начин. Начина, по който аз се боря с това да спра да премислям нещата, мога да ви го съкратя в 3 прости стъпки. Първата от която е да разбереш кога започнеш да премислиш нещата прекалено много. При мен това обикновено се случва, когато искам да заговоря някоя мацка и знам много добре кога и какво се случва. Ти трябва да намериш момента, когато това се случва при теб, за да може да не оставиш време на мозъка ти да реагира и да започва да мисли прекалено много и да не му позволяваш да те обърка или да те спре от това да направиш нещо, което искаш. Защото много хора не осъзнават, че понякога самият им мозък им пречи най-много. И самите те, съответно, се вредят най-много. От примера по-малко, това, което се случва при мен е, обикновено виждам някоя мацка и започвам да се чуя дали да я заговоря, да не я ли заговоря, кефи ли ме наистина, струва ли се да отида и така нататък. Докато с едно малко забавяне и просто вече ми излизат 10-15 различни мисли, които ме спират от това да действам. При теб нещо, което те спира най-вероятно е това, което ти се появи в момента в съзнанието, докато аз ти обяснявах за себе си. Но въпреки това, искам да отделиш време и да помислиш добре върху това и да разбереш кога наистина премисляш нещата прекалено много. Следващата стъпка е да намериш противоотровата срещу това нещо. Най-често е това да действаш веднага. Просто когато видиш определен сигнал и действаш по съответния начин. Точно както когато, ако получиш алергична реакция, ти си доста добре запознат какво се случва, кога ще се влошиш много и затова веднага си биеш противоалергичното, което си приготвил преди това, за да не стане лошо. Също и в ситуацията от по-рано. За да предотвратя това да премислям нещата прекалено много, аз директно действам и отивам при мацката. Защото когато го направя, не оставям време на мозъка ми да реагира и съответно няма как да ми напълни съзнанието с ненужни мисли, които само могат да ме спрат от това да го направя. И третата стъпка вече е това да изпълниш това действие. Да, всичко до сега е полезно, но ако ти не изпълниш това действие, ако не си набиеш противоотровата, няма как да се получат нещата. Знам, ще ти е доста трудно, знам, неприятно е. Аз самият доста често греша, не съм перфектен, нито съм най-добрия. Доста често оставам мислите да ме завземат и да не правя нищо, но се старая да не оставям мозъка ми да контролира съзнанието ми, ами обратното и да мога аз да налагам контрол върху самия си живот. И точно това е най-важното. Защото ако вие не контролирате живота си, то той контролира вас. Никой не иска да е кучка, нали? Нито аз, нито ти. Надявам се клипчето ти е харесало и да ти е помогнало и до скоро.